Така, здравейте, добре дошли в новото ни видео, което е на десерт, защото нямаме други идеи. И да, в смисъл. Ще да направим това. Нека това видео да събере поне 5 лайка. И ако имате някакви съвети, коя друга игра искате да играем, пишете отдолу в коментарите. Да събере поне 5 лайка. Ако искат да ги направят, нали? Давай. Окей, добре, ние ще се върнем като сме изчистили колата. Така че... Така, и здравейте пак, това е продължението вече. Ето я и колата. Това е крайният резултат на колата. В смисъл... Да. Нали кът за видео да е по-добре аз да кажа. Аз съм с волана, ама... Okay. Така. Те. То... Горе-долу това трябва да е колата. Ама... Бе, то като се замислят, май трябваше да го снимаме, защото... Това... Нали трябваше да е билдване на колата все пак. Хайди, качва се. Не ме още от сега да тръгва. Ми да. Да. Карай по пътя. Кой се очичка? Кюба. Не е ли красиво? Хора, май това да е... Поне че много показах на билдването на колата, ама горе-долу сме свършили приятели като такова... Точно в ефектния момент за него да видим. Стой се. Стой, трябва да направим така горе-долу. Това ще е завършиха на това видео, хора. Не бе, няма да видиш. Това ще е завършиха, просто ще скочим на тази рамка и... Какво стана? Лъчо? Не знам. Добре, и сега ще скочим от рампата. Първо трябва да... Той е добре. Да. Що спалнат? Не съм бе. Не може да дойде от никъде. Що го спална? Но за какво го спална да срах? Тя ще обърнем колата, гледай сега. Ма за какво го спална, та питам? Да е по-интересно за видеото за той. Направо.
защото искам аз да скоча. Не, няма да скачаш ти. Ти бъди на такова. Ама аз го таковам. Е, лесно. Така. След този лек технически проблем. Пак. Ще обърна. И... ще почне вече. Горе-долу това ще е края на видеото, за които гледаш по очакване този път. Чакай. Трябва да съм блъснат нещо за това.